Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на предизборно студио на телевизия Видим, в което тази вечер ще имаме представители на три формации, участващи в надпреварата за местната власт на Видим. Но най-напред в студиото са ни кандидатите за общински съветници от коалиция Единни за промяна, господата Борислав Ванков и Светослав Петков, които са от отбора с капитан единствената жена за кандидат кмет на Видин Росица Кирова. Един за промяна подпуснах ли? Не. Не съм. Номер 11. Номер 11. Не съм се сетил. Бюлетината. Интегралната бюлетина. Добре дошли в студиото, господа. Добре заварили. Добър вечер на вас и на зрителите на телевизия Видин. Как сте? Изморени? Или красиви? Красиви. Красиви. Определено заредени с оптимизъм. От вървежа на кампанията, от това днеска, което се случи, смело мога да кажа, че сме заредени с много оптимизъм и трудно ще се изморим. Днес ли се случило нещо? Ами и днес се случи нещо. Всеки ден се случи. Хайде се разкажете малко по-нататък. Двамата ми гости, уважаеми зрители, ще ги представя с по няколко думи. За тези, които не ги познават или пък са забравили за тях. Борислав Ванков на 42 години. Юрист, общественик с богат опит в работата на неправителствени организации и центрове за работа с деца и с младежи. Бивш заместник кмет на община Видин в по-миналия мандат. Не в миналия, а в по-миналия мандат. Подготвил и спечелил всички проекти в социалната и културната сфера, които се реализират в община Видин през последните 8 години. Два мандата подред. Семен, баща на две дъщери. Да, така е. Горд баща на две красиви и умни дъщери. Светослав Петков е на 36 години, семейен баща на две дъщери. Извинявам се. Спортист на две момчета. Спортист цял живот, бил е професионален лекоатлет, завършил националната спортна академия, треньор по лека атлетика, сега треньор на детския футболен клуб. Най-младата формация, футболна, нали така, може да се нарече. Във Видин, в който се обучават 320 деца. Женен с два юнака. Двама сина, да. Двама юнака. И така, вие сте част от екипа на Едини за промяна. Защо смятате от този оптимизъм, дето прозвучава още в началото, че ще успеете на тези избори? Убедени ли сте, че следващия кмет на Видин ще е жена? Бой, ти пръв. Благодаря. Убеден съм, разбира се. Само ако погледнете хората, с които се занимаваме, веднага ще ви направи впечатление, че това са хора победители. Хора, които са родени, тренирани в ежедневието си, в работата си, в това, което се занимават, за това да успяват. Всеки един от този екип, начало на който е госпожа Кирова, е направил нещо смислено в живота си. Е оставил вече нещо зад себе си, нещо, което не е само за него, но и за негови близки, за негови познати или за цели слоеве от обществото. И когато такива хора са обединени не от партийна шапка, а от идеята да оправят собствения си град, тогава и нещата стават малко по-различни. Аз лично се възхищавам за това, че една жена успя така да ни убеди. И това беше първата стъпка, която показа правилната посока. Защото наистина се оказва, че само жена може така да обедини толкова различни личности, толкова индивидуалисти в един доста сплотен отбор. Още повече пък на жената е предопределено от Господа да се грижи за повече от един човек. И ние трябва да разчитаме на тези дадености, особено когато са съчетани с други качества, като умение да ръководиш, умение да водиш хората, да управляваш и в същото време да си обществено полезен, нещо много важно. Затова отбора ни е нарочен да успее, защото просто Видин, мисля, че получи една добра алтернатива на фона на своите досегашни партийни пристрастия, партийни разочарования. Все пак по-добре е да вярваш на хора, които наистина нещо са направили. А иначе, знаете, жената се ползва с уважение, жената се ползва с разбиране и тя отговаря на това с още повече любов и разбирателство. Тя е такъв тип човек, който умее да гледа и детайлите, умее от грозното да направи красиво, от тъжното да направи весело и да се погрижи така за повече хора. Затова жена ни трябва и затова мисля, че Видин трябва да заложи на женското. Не сме го правили до сега, може би затова не сме имали сериозни успехи. И време е да го направим.
Светлите, съгласен ли си? Аз съгласен съм. Лично съм впечатлен от това как Роси Кирова успя да обедини толкова много различни по професии, по разбирания, по визия, по години хора и да намери мястото на всеки един в предизборната кампания и въобще в целия отбор. Лично съм свидетел на това какво се случва в предприятието, защото няколко пъти ходихме до там да обработваме едни неща, които ни трябваха за изграждането на колодрума и съм свидетел на това как 60-70 човека са организирали в пълен синхрон и всеки изпълнява работата, за която е предназначен. Искаме и можем. Това е разликата. Добре, че ме ще изкажа едно несъгласие с вас, което си лично мнение, няма да ви събъркам в изграденото вече мнение. Дразни се, когато се поставят под общ знаменател жени, женското начало, мъже, мъжкото начало за успелите жени и казват мъжко момиче, чула съм го и по адрес на Росица Кирова под формата на комплимент, с което аз не бих се... Може ли аз? Когато един човек е качествен, дали било то жена или мъж, защо пък да не се каже женско момиче, да звучи толкова авторитетно, колкото мъжко момиче. Толкова с разсъжденията да не ви досъждам. Да кажа аз нещо. Слушам. Според мен света се дали на можеш и не можеш. Именно. Няма мъже, няма жени, или го можеш и искаш да го направиш, или не можеш. Или знаеш, че можеш да го направиш, но искаш да направиш нещо друго. Чудесно. От кога познавате Росица Кирова и имате ли пълно доверие като можеш човек? Ето това е да захвана за думите ти. Нека аз пари, може да го разбираш. Аз познавам не лично, задочно Росица Кирова от заседанията на Общинския съвет. Ние имахме известни битки, така да ги нарека, които водехме с нашия клуб. Да намерим място по слънцето. Точно така, да намерим място по слънцето, при което ние не съм я познавал, дори името и не знаех. Тя скочи веднага първо на микрофона да ни защити, след нея и Милен, и Вартан, след това сина и тренира при нас. Когато имахме нужда от помощ, много личности и институции в града, включително община Видин, ни отказваха. Тя беше първият човек, на който се обадихме и отговорът винаги беше да. Независимо какво се случваше в Общинския съвет и колко хора бяха против нас, тя винаги заемаше думата и ни защитаваше. Много, много, много преди да наближат предизборни кампании, да почнат да се дават на празни обещания от този и от онзи, много преди това. Около 3-4 месеца я познавам по-близо, всеки ден контактуваме заради предизборната кампания и аз съм изключително впечатлен от замаха, с който работи. Тя обединява хората. Много съм... Съмнявам се, че има човек, който е чул да говори, контактува с нея и не е бил запленен от думите и от това, което казва. И нейните неща, които ги казва, тя вярва в тях и аз съм сигурен, че ще успее да ги постигне. Бъди. Аз съм по-благодетел с това отношение. Аз се познавам от ученическите ни години, завършихме английската гимназия. Аз бях по-малък от нея, но това не ми пречеше, когато гледах театралните представления, понеже в нашата английска гимназия тогава се правиха много театрални представления, да я гледам и да и се възхищавам, защото тя и тогава говореше много хубаво, ходеше на художествено слово. А освен това пък бях и много добър приятел с брат ти. В една компания бяхме в английската, заедно ходехме на бригади, доста така хубави моменти сме имали заедно и слава Богу, той продължи да бъде такъв и сега е такъв. И сега си душата на компанията и сега е човек, на който също може да се разчита. Роси прилича и на него в това отношение, също той прилича на нея, тъй като той е по-малък, но Роси е невероятна. Тя може да завладее лесно сърцата и умовете и да ги поведе, и то в правилна посока. Още тогава беше един много особен човек, който се бореше. Винаги имаше някаква кауза за нея. Тя се си следваше някаква кауза. И когато пътищата ни отново се срещнаха след това, преди около 12-13 години, тя беше същия енергиен източник, както и сега. Винаги запалена, нещо да се случва, нещо да бъде по-добро, нещо да стане както трябва. И на мен това много ми хареса. Много ми хареса, че се е запазила
с този си ентусиазъм и с това си желание. Иначе как да ни вярвам? Спомняте ли си, когато Дунава щеше да залее Видин? 2006 година. Не, може би не сте разбрали, много хора не знаят, но аз пък знам, защото бях тогава общински съветник, ама Росица Кирова беше човека, който даде 5000 тона тогава инертни материали, за да има с какво да се пълнят чувалите в поделението. И много други неща не се знаят от този сорт. Ами, знаете ли, например, че заплатата и като общински съветник през тези 10 години, тя така и не я получи. Получаваха все други хора, които имаха фрапираща нужда. Това показва, че тя е човек със сърце. Освен, че може, тя знае да бъде състрадателна, знае да уважава хората, дори когато те са в нужда. И има ли спортен клуб на територията на Видин, който не е бил подмогнат от нея? Особено детски. Особено детски или пък културна институция. А знаете ли за децата сираци, които тя издържа, само и само да могат да си завършат своето образование? Как да не разчита на такъв човек? Аз съм човек, работил и в Червения кръст и съм много добре запознат с социалното положение на нашето население. И знам какви нужди има и колко е важна на време протегнатата ръка. И когато тази ръка е от такава дама, става по-различно. Тя не търси благодарност, както не е търсила и за тези неща, които правила обществена полза. Не го разгласявала. Не го разгласявала, да, но това трябва да се знае. Защото след всичките неща, които се опитват да вкарат за нашия екип като чернилка и като кал, редно е да се знае какъв е човека на среща ти. И тези, които се опитват по някакъв начин да очернят, може би трябва да имат срам и да внимават какво и къде говорят, защото тези неща се връщат, а не е хубаво така да бъде. Хубаво е да се изкарват достоинствата на човека, да се показва какво е направил, за да могат хората правилно да го оценят. И тези неща са важни. Те формират отношението към даден човек. Нали? Разбирате, че след като я познавам от толкова години и знам какво е направила, няма как отношението ми да не е положително, да не се отнасям към нея с уважение и да не разчитам на нея. Разчитам, абсолютно много разчитам на нея. Разбирах ви. По този повод, който го казахте преди малко за кампанията и опитите за очернане, вие пък направихте кампания, не го казвам до вас, казват го, чул съм го от странични хора, която коренно се отличава не само от другите кампании във Видин, но и в цялата страна. Интелигентна, джентълменска. Какво се опитахте да кажете с нея на видинчани? Много благодаря за този въпрос. Ами аз мисля, че с тази кампания показахме точно какви хора сме. И това се опитахме да кажем на видинчани. Че ние сме хора, които сме културни, възпитани. Голяма част от екипа не се е занимавал до сега с кампания. Не са правили избори хората. И се включиха с сърце, с идеи и със своите възможности. Защото на този етап наистина Русица води на нещата, но участва целият екип, участва навсякъде. Ние се стремим хората да ни видят такива, каквито сме. Не сме се променили и преди, и сега. Правим нещата така, както смятаме, че е правилно и много се надяваме за това да ни оценят. Затова кампанията ни е такава. Не може да, да работиш с интелигентни хора и кампанията да не ти е интелигентна. Не може да работиш с възпитани хора и от твоята кампания да строи кал или някаква друга матилка, насочена към някой друг. Разбира се, истините трябва да се казват и хората да ги чуват, дори когато не са лицеприятни. Но това не е очерняне и хвърляне на кал, защото казваш истината. Ние казваме истината. Не я казваме по груб начин, безочлив начин и не я изопачаваме, но си казваме, когато някой е сгрешил или когато някой се облагодетелствал, или когато някой направи така, че нещата да не са в полза на обществото, а само негова лична полза. Да, тогава нещата ги казваме, но това не е очерня. Искаш да кажеш? Исках да кажа, да. Нашата кампания беше такава, защото това сме ние. Това сме ние, обикновените хора от ежедневието преди изборната кампания. Усмихнатите хора, които срещате в квартала, ви поздравяват, помагат на комшиите си. Това сме ние. И това могат да го потвърдят всички, които са около нас. Не чакаме изборите, за да станем по-добри, да поздравяваме съседите си, да поздравяваме възрастните хора. Да забравяме приятелици между изборите и да ги навестяваме само предизборно с фалшиви обещания. Колко сме прекрасни последните две седмици и след края на изборите, какво се случва? Всички знаят, целият град знае. Днеска си специален, поздравявате на пазара, как си, ти си ми съученик. Много те харесвам и след два дена
подминавам с скъпата си кола и се чуда кой си. Четири години сме, и така 4 години подред до следващите избори. Това го казвам аз, защото да. Съм обикновено момче от Крум Бъчваров, което му се е случвало такова нещо. Бил съм подминал от хора, които съм седял на един чин и сега вече сме приятели. Или като дойдат избори и дойде време за фалшиви обещания. Приятели в кавички. Абсолютно приятели в кавички. През цялата кампания не обещахме нищо. Нищо на никой. Единствено нещо, което можем да обещаем, че ще работим така здраво, както сме работили досега. Всеки в неговата си област и ние затова успяваме. Затова Роси ни обедини в този екип. Защото сме личности и извън изборите. Защото... Разбрах. И понеже отиваме към края на предаването, а имам още нещо да ви питам. Имате ли притеснение за изборния ден? Някакви притеснения? Може ли аз тук? Кампания. Аз имам притеснения. Сериозни притеснения. Даже ми става малко неприятно, като си помисля, че за нас ще гласуват толкова много хора, а може в деня на изборите да се окаже, че голяма част от бюлетините са недействителни, че част, примерно, от протоколите са подменени, че все още не е ясно в кое помещение и как ще бъдат складирани чувалчетата с бюлетините и кой и как ще ги пази. Не е ясно как точно ще протече процедурата при вписването на протоколите в ОИК. И много други неща, които много сериозно ме притесняват. Аз изпомням преди може би десетина години, как отидох в моята секционна комисия и тогава комисията не разреши на моя придружител, на моя баща да влезе с мен, защото решиха, че някой друг, който те посочат, ще влезе. И аз така и все още не съм убеден, че тогава съм си дал така вота, както съм искал. И това ме притеснява, защото и сега е разрешено комисията заедно с нейния председател да реши как точно да гласуват хората с увреждания с придружител. Не се нуждаеш от ТЕЛК, вече по преценка на комисията става. И това, ако някой се опита там да ми наложи друг придружител, няма да стане. Но се надявам и на други да не се налагат по този начин да се действа. Защото ние нямаме председатели и секретари, тези, които ще подписват протоколите. А честно казано, гледайки страха на големите партии и това по какъв начин се отнасят те към изборите, ме навежда до мисълта, че точно в този ден ще се опитат да направят някакви неща. И много ме притесни днес един материал, който чух от председателя на ОИК, който каза, че във Видин ще гласуват 63 000 човека. Как го виждате вие тази бройка? Ако той не разбира колко общото население на общината и броя на гласоподавателите, това е негов проблем, но аз честно да казвам, виждам даже възможност по този начин да се опитва да се настрои в обществото, че ще гласуват повече от хора, отколкото има тук. Което на мен не ми харесва. Колкото са жителите с децата. Да, това наистина не ми харесва. И много ме притесняват тези неща. И много се надявам, уважаеми членове на комисии, не разрешавайте да ни подменят вота. Моля и всички съграждани, знам, че много ще гласувате за нас, но нека не ни опоръчат гласуването. Дано не ни направят бюлетините недействителни и дано не подменят протоколите и дано не ги впишат по погрешен начин. Защото това значи, че някой се готви отново грубо и гадно да ни излъже. Хайде да не го позволяваме това нещо този път. Нека да бъдем внимателни, нека да гледаме какво, как и защо става и тези машинации да не ги допуснем. Извинявам се, времето е ограничено. Имам само още един въпрос и ви моля за много кратък отговор. Възможно най-краткия, разбира се. Защо с номер 11 в интегралната бюлетина? Аз да почна първо. Защото в номер 11 сме обединили нуждата и желанието на всички в град Видин да промениме нещо. Защото хората отчаяно имат нужда да бъдат чути, нещо да се промени и всички ние заживеем малко по-добре в нашия град. Аз наистина, казвал съм го и друг път, съм уморен да виждам млади, силни хора с наведени глави, които нямат избор, бягащи по чужбина. С номер 11 имаме огромната възможност да направим нещо, което не се е случвало никъде в България досега. Имаме реалната възможност да променим собствения си живот и живота на децата си. С номер 11, зад номер 11 сме застанали обикновени хора, които искаме да направим нещо необикновено за този град.
ние сами не можем да го направим. Знам, че можем и много хора ще гласуват за нас. И умолявам всеки, независимо дали ще гласува за нас или за който иде, да поеме собствената си отговорност точно в този един ден. Нека всички отидем да пуснем бюлетината и следващите 4 години знам, че ние носим собствената си отговорност за това какво се случва с нашия град. И все пак нека бюлетината бъде номер 11. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря ви също и за участието в това предаване и ви пожелавам най-искрено и пожелавам успех на 25-ти. Благодаря, на 26-ти заедно ще празнуваме. Добре. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че първен видеозапис от този разговор ще бъде качен утре в сайта 44paralel.com, а с вас ще се видим само след кратка пауза, след която ще разговаряме с досегашния председател на Видинския общински съвет, господин Пламен Трифонов, който е и водач на кандидат съветническата листа на Видинските социалисти и земеделци.